Малкият дракон със златното сърце. Далече, в гората на чудесата, живееше един малък дракон на име Флик. Той беше специален. Вместо да бълва огън, той правеше мехурчета. Един ден Флик научи, че златната ябълка, която защитава гората, е изчезнала. Без нея дърветата ще увехнат, а животните ще се разпръснат. Флик се отправи на търсене. По пътя срещна сърната Лили, която каза: „Видях сянка да краде ябълката и да тича към планината на загадките.“ В пещерата Флик намери голям гарван, който пазеше ябълката. „Само този, който може да разсмее сърцето ми, ще я получи“, казал гарванът. Флик използва магията си. Мехурчетата му били толкова смешни, че гарванът не издържал и избухнал в смях. Флик върна златната ябълка, а гората отново засия. От тогава всички знаят, че дори малките дракони могат да имат големи сърца. Бъди смел, бъди добър, бъди като Флик.